прекрасни артисти, които ще се изявяват като Тиара и Светлио. Тази песен не е на Джони Кеш, но той направи известна. Песента е на Трент Резнър от Nine Inch Nails. И когато Джони Кеш направи своята версия, това беше лебедовата му песен, той след това си отиде от този свят през 2003 година. Но самия Трент Резнър каза да си написал една песен, да чуеш някой да я изпее и да види как тя вече е негова и си отлетяла от тебе. Тя се казва Хърт. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears